Отваряйте вратата, отваряй. Добър ден. Аз съм дядо Коледа, ти слушка ли тази година? Затова дядо Коледа ти носи ни хубави подаръчета, може ли да вляза? Айде, води ме. Айде, води ме, нека ми отиш. Айде, мило. Да затворим тук вратата. Ти знаеш ли си възброение за дядо Коледа? Подарък. Казваме всичко. Айде, мило, бързо. Ето тук така да очистите, може ли да седна? Да. Охо, ела тук дядо Коледа да те пусне. И я сега да ми кажеш едно хубаво стихотворение. Или една песничка. Айде, мило. Тук дядо Коледа и тук, от далечната страна, идва той със сина. Тук забавиш на Браво. Нищо. Мама не може ли да помага? Не можеш, от мама няма подарък. Дядо Да. Коледа не е приготвил подарък на мама, за това. Ама мама е сърдита. Мама е сърдита? Да. На дядо Коледа? Да. Защо? Мама много е слушала, иска подарък. Охо, подаръкът вече е по тълхата. Добре. И аз сега да видим има? тук моите бюджета какво са приготвили за теб. Заповядай един хубав подарък от дядо Коледа. Дръж здраво, защото има още. Още подаръци? Да. Това дете сигурно е най-послушното. Защо да не послуша детенце? Заповядай още един хубав подарък от дядо Коледа. Обещаваш ли ми сега на мен да слушкаш си до година? Да, Ама през цялата година? да, Ако направиш някоя беля, дядо Коледа няма да ти подари подарък. Нали? Хубаво да го запомниш. Трябва да си послушам през цялата година. Ами мама да се слуша. Нали? Мама слуша и с двете ушета. Аз така само да навлезне през едното, другото да излезне. Да. Останете си здраве, много радост, здраве и щастие тук в този дом. Винаги усмихнати да сте, да слушате, за да се видим до година пак. Благодаря. Обещаваш ли? да. Обещаваш. Добре. Хайде сега, защото дядо Коледа да послушам дядо и трябва да раздаде още подаръци на други дечица. Затова ще трябва да пътувам. Дайте лувка на дядо Коледа, мамо. Дай ли колко ми мека брадата. Виждаш, мекичка е.